Е, те коментарите, майката си е мале. Имаш ли пари, вика? Бах стигна с ня букулка. Е, искаш да я прош. Ай, добре. Гледай, а? А? Анон. Анон. Тапанар. Ко става ти, как си? Ще ме бръснеш ли днеска? Ще бръсна, ай. Иначе, добре татусно, нали? Добре, много е добре. Запазил съм го. Не, наистина. Доста наситен. Личи си. Повис, знаеш ли, 46 градуса. Всеки ден. Не ме питай, как го хидратирам. Днеска викаш целия шоу свършам. Начасно, идеята ми е поне още две сесии, да сме готови. Ще видим сега. Господ решава, ние само някакви планове правим. А? Ние хората няма право, само Господ решава. Аз да ти кажа, вече съм с това мислене, че колкото и планове да правим, ония горе решава. Докъде мислиш, че ще стигнем днес? И до колко часа ще бачкаме? Ония горе решава. Порасна на тая ръка нещо. Нали? Това е преди всяка сесия. Остава с новото студио във вас. Новото студио? Много добре, много добре. Аз искам да дойда, ама ще видим кога. Целували ба, бе? Е, мрах, целували ба, викам. Не. Е, не, защото енката обича да целува, в принцип. Let me grab it! Oh! What the fuck? Сега ще ви разкажа една много интересна история. Не съм сигурен дали... Май съм разказвал, ма не знам ли в YouTube съм разказвал. 2020-та отивам Семрах на море. Отиваме 2020-та с Семрах на море. И вика, брат, имаш ли PlayStation? Викам, брат, имам PlayStation, обаче имам един джой, защото си ще цъкаме FIFA. Съм чака там в стаята. Вика вечер, вика да си цъкаме нещо. Викам, ще взема PlayStation, ще цъкаме FIFA, брат, няма проблем, имам само един джойстик. Вика, няма проблем, вика, аз имам джойстик, ще мине, вика през шумен, вика да си го взема. И пътуваме нататък. И вика, само викаш такова. Само викаш, трябва да изчакаме баща ми, вика да приключи фифата, вика и ще си такъв първоначално викам. Какво? Чай се, нали? Как така баща ти? Нали, мисля си го, викам сега, Тони Сторало ще играе фифа ли в момента, викам и ще го чакаме да приключи. Братле, влизаме в тях, в Шумен. Поздравя на Тони Сторало, поздравя на всички, много готи. И виждам, баща му се е излегнал на канапето и цъка фифичка на един огромен телевизор, човек. Огромен, Неймар беше 2 метра към баси майката. Изчакахме го, свърши си мача, 20 минути го чакахме да се нацъка, остави ни контролера, взехме го и отивахме към Слънчака, нататък вече няма да го разказвам, защото Слънче е бряк. Ма не съм вярвал, че бе Тони Стораро, признавам. Не съм вярвал, че бе Тони Стораро да играе FIFA, брат, на канапето и да го чакаме да му вземем джойстика. Да чакаш да вземеш джойстика, да може да тръгнеш към морето. Голямо шоу, много спомени. Поздрави на Емрах. Ай, почваме. Ти не мрах нещо много ли му прави или му довършвахте нещо? Довършвахме, значи по принцип имаше една идея за нещо ново. Обаче много късно да видя, че е. Ни тогава на Слънчака излизаме на центъра. Нещо какво му скимна и влезна в първото тато студио и си направи нещо. В 11:30. Пак такова време беше. Той даже каза за тогава, че Слънчака си ги е правил. Пуснах си едни кръвни изследвания да апдейт на хората. Е, по-добре не съм имал между другото. Това от татуировките, човек. Най-вероятно татус, аз точно това искам да кажа, така че долу в описанието, Тони Инк. Правете татуси, пречистват кръвта. Хората си мислят, няма ли ми стая нещо на кръвта, няма ли какво. Защото не можеш да даряваш кръв. Това са глупости, човек. Глупости са. Не е така, да, аз имам много, много, много близка приятелка, медицинска сестра. Едно време го имало това и хората им останало малко такова като митово, защото не са си очистили иглите и много хора са били заразени. Разбираш ли, с хив, с спин и затова не е хубаво да дават кръв, защото едва ли не, нали, има вариант от притеснение, да. Иначе няма никакви проблеми с кръвта. Ай, пиня, ай. Сега ще пълним, май. Като че само по машинките вече разбирам какво правим. Да, е с 67 000 игли. Направо кърци. Чуват ли си тия звуци на камерата, на микрофона? Аз го усещам. Заредил си някакви нови работи пак, а? следа ги постоянно. 20, 15, 35, каква е разликата от този крем от 20 лева, който аз си бях взел и новите от 35? Ако кажеш, че хидратират повече... Количеството не е как? Си тръгвам. Количеството не? Да бе, това е 100 мл, да стои да. 30% по-черен татус е хидратира повече много по-добре. Така, ми доста напреднахме между другото. Така ли стана? Май така стана, да. Коса тук, една четвърт от кръста е закрита. Та, виж се как е. Как е? За сега? Болка, работи. Добре, добре съм. Само изпикая. И на мен. И ще влезеш. Не, влезай първо. Айде, заедно. Всички, прием.
Върху някаква кожа да, ама някой човек да го резеля, не, аз съм много, много зле стресуваните човек. Искаш ли да пробваш? Искаш ли верно? Да. Кога? Днеска. Айде, добре. Ти има зло, бе. Стига, бе. Елате, слушайте. Какво е първото нещо, което ми направи впечатление? Нормално. Едно, две, три. Очите. Да. Бихте ли излезнали на първа среща, ако имахте възможност сега? Добре, на едно време. Едно, две, три. Да. Добре, може, сега ви давам микрофон, имате право на един въпрос, да зададете един. Има право на един въпрос. Харесваш ли спортист? Да. Добре. Имаш ли пари? Имам. What the f***? Това малко невинно момиче не си видя ли го какво ми да? Стига де! What the f***? Не го очаквах. Не го очаквах от това дете. Много разочарован. Много, брат, много. Чай, какво ще кай пича? Мога кай милиони. Мога кай милионер съм, п***. Чай, какво вика? Имам, обаче, според мен, не бих избрал момиче, което ми е за парите. А така е, би, п***. Та майна, няма да излизаш та! Няма да излизаш с тази, аз не му давам на пича! Няма да излизаш! Хубе, в Пловдив уж не, се появи с най-големите кур... Любим град, родния ми град, ама това е истината. Не бе, нищо против момичето, мога да е готвим. Абе, чакай малко, защо така се завъртя света, бе? Като бяхме на 15-16 преди, момичетата не ги вълнуваха толкова парите. 15-16 годишните момиченца пак са гледали по-големите батковци, но гледали си ги, защото са им били по-привлекателни, или са имали кола, или могат да ги изкарат на едно кафенце, да изгледат някъде с тази кола, да отидат на някакво място. То питай, имаш ли пари, what the fuck? Може да нагласим нещо. Дали? Е, това момиченце за какво да даде толкова хейт сега? Е, те коментарите, майката си е мале. Имаш ли пари, вика? Бах ти гнусния буклук. Няма кой да го бавиш. Направо го пита. Те на центъра за първ път са видяли... Какви спорто и какви работи? Да, спорт. Какъв ми спорт? Как е джоба? Пълен ли? Той изтърка на тема. Това даже не е модерно да кажеш пари. То вече всеки първи клип е такъв в интернет. Какво да кажа? Назле отива целия свят. Ами той ще е, брат. Завършил го отзад. Значи сме готови за днес. Сега само трябва да направиш едно татушчина. Ще му вземеш ли, ако ми се отзадат? Да. Едно стори и 100 клиента готови са. Хе-хе, откраднах му занаят и всичко. Де са коста? Готови ли сме? Да. Топ. Тия горе, бая работа ли са? Не мислено. По-едри елементи са по-бързо става. По принцип. Майде не се обудиш сам. Така, машинката да ти покажа как се хваща. Да. Иначе, хващаш се малко по-вдолната част. Ага. И стрети пръста е така, за да имаш контрол. Ръката първо се подпираш стабилно и тогава действаш, не така въздуха, защото не имаш стабилност. И това е. Е, тази дупчица глежда сочи нагоре. Взимаш мастил по този начин, леко само допираш върха, без да удреш към дъно, защото може да се изкървиш главата. Тръскам един път така и може да действаш. Скъпи приятели, не може само музика и YouTube, трябва да се научим на занаят. Така, айде един тонка цел, дали ме е научил. Така, облягаме ръката. Нямам идея, това ми е първото докосване с... По-смело. Да натискам повече, а? Да. Ебати хирурга. Аз дори не знам, чакай сега, измисля какво да правя. Така, мога ли автографа да си? Ма е страх да натисна, брат. Да не чупа нещо, а? Тъска и смело няма какво стане. Аз съм го гледал тонката така прави. Какво се случи тук, бе? Чакай. А що така стана тук? Слагай вазелин и размажи. Ааа, ще стане, виж. Да. Виж какво останало. Та. Ти го рисуваш направо. Оре, много ме е гледал какво прави. Еми, гледам като ме рисуваш. Ще да направя тази част по-дебела. Ама ще мога справа да напиша на дона. Еми, давай. О, ото ще е много тегаво, брат. Сега е мастило, ако не си. Ще я покажа на хората само как се слага мастил. Чакай. Топката е леко върха. Топката се напълни. Чи, тръски. Е, това е. Просто... Виж какъв е смел обаче. Това си представам за истински човек. Ако има някой фен, да заповяда. Дъто не е дъто, което желаем всички, но... Но се знае, че е дъ. Ото ще се получи. Щом дъто става така. Да. Щом дъто е като о, няма роле. Леле. Аз докато се обърна, той е готов. Смятам, че бързо задобрявам. След малко ще го удебелим. Дъто го правим. Разцъкай си го, пооформи го малко. Ай, малко го сля сота, ама нищо. Абе, гледай на ръба, бе, той е изчислено, бе. Гледай, а? А? 3D ефект. Анон. Анон. Тапанар. Малко ще се престарая сега накрая. Имам свободни часове в момента, така че... Само нато довършвам тук. Бомба. Сега искам да се подпиша, ама...
очаквах да съм много по-зле. Признавам си. Окей, съм като за първи път, нали? Бомба е. Много се смея даже. Между другото с това. Защото не е на човек. Виж как съм се насрал. Е, че кола, виж подпис. Ами брат, нито от татус, докато го завършим, той целият канал ще се напълни с наши видеа. Но не, нека да има контент. Нека хората да оценят 1 от 10, като за супер начинаеш. И аз бях първи по грознопис, смисъл много, много грозно. И аз пиша много грозно. Много се старах. Така че, пишете дали се справих окей. Обаче наистина трудно, брат. Аз съм си говорил с хора, ай, толкова слагаш някакъв шаблон по него, брат. Сайбя ти тази работа. Не е за всеки това. Ева, братменка, много яко, тук трябва да излезе някъде снимките от татуса. Ще видят резултата. Можете да запишете безплатна консултация. Линк в описанието. Пък вече, ако искате от васката. Линкове аз няма слагам за татуси, обаче линкове за новата ми песен и всичко друго ще има долу в описанието. Живи и здрави, обичаме ви. Peace.